Здравейте! След получени страшно много въпроси относно нашето пътуване до Бали, реших да направя видео относно това. На мен ще ми бъде по-лесно така да обясня, да разкажа, да покажа и предполагам, че и на вас също. Направила съм си едно кафенце, написала съм си на едно листче систематизирано всичко, за което искам да говоря, за да не забравя нещо, и предлагам да започваме. Така, нашето пътуване започна от Чангул, което се намира на около 30-40 минути от летището. Бяхме си ангажирали транспорт, който да ни изчака след като кацнем, за да може да не се занимаваме с таксита и така нататък след дългия полет. Стигнахме там много бързо, защото полета ни беше късно и почти нямаше никакво движение. Бяхме в Чангул 3 нощувки или 4 дни и мисля, че като първа дестинация беше много добро решение от наша страна. От гледна точка на това, че имаше доста голяма часова разлика, искахме първите дни да се климатизираме, да не бързаме за нищо, да можем да се усетим къде се намираме, и мисля, че Чангул е перфектна точка като първа дестинация. Чангул е място, което по-скоро привлича повече млади хора. Място, където ако искаш да се забавляваш, ако искаш да излизаш, ако искаш да ходиш на шопинг или да посещаваш различни готини заведения, това е перфектното място. Няма кой знае какво друго да се прави, но пък за релакс, за спа процедури е перфектно. Аз бях запазила едно малко хотелче, което се намира точно в центъра. Намерих го съвсем без да искам и останахме страшно доволни от гледна точка на чистота, от гледна точка на местоположение. Не си спомням точно колко излезе за 3 дни. Накрая на видеото ще направя някакъв ценоразпис, но изобщо не беше скъпо. И беше много тихо, което за нас беше важно. Нямаше почти никакви гости на хотела. Басейна почти през цялото време беше само с нас. И още за персонала никъде няма какво да кажа, освен че всички бяха перфектни и нямахме проблеми никъде с никого. Тук съм оставила няколко местенца, за които искам да поговорим, които са ни направили добро впечатление и препоръчвам да се посетят. Едно от тях е Sam's Farm. Това е място, където ние закусихме първата сутрин. Останахме много доволни, беше много вкусно, кафето беше много хубаво, имаше много видове кафе, персонала беше перфектен, въобще много, много сладко местенце, което с удоволствие бих посетила пак. Едната вечер вечеряхме в Пени Лейн, което не мога да кажа, че се отличи с нещо, кой знае какво от към меню, но пък интериора е невероятен и според мен трябва да се посети това много, много красиво място. Бих препоръчала да го посетите брик вечер или вечер, когато всичките светлинки са запалени. Много е красиво. Също Копенхаген, което препоръчвам за брънч. Може да си поръчате най-различни малки нещица, които да включите в закуската си, и така се формират крайната цена. Също посетихме 2 маркета или базара.
Единият се намира в центъра на Чангу, казва се Лов Анчър и е място, което има супер много малки ам, сергийки, където продават тяхни си неща, които те са си направили. Ам, Много, ако искате да купите някакви подаръчета, там е мястото. И другия маркет, който ми направи по-силно впечатление, е всъщност Лабриса Sunday Market. В... Той всяка неделя а, всъщност го правят и е на едно много, много красиво място. Това място се казва Лабриса. То е Day Club или нещо такова, където можеш да си прекараш целия ден, където можеш да използваш басейните, можеш да използваш ресторанта, плажа. Много красиво място. И всяка неделя организират този маркет там и всъщност доста посещаемост има. Едно от задължителните места. Затова аз препоръчвам да отидете малко по-рано, за да може да избегнете тълпите от хора. Едната вечер решихме да гледаме залеза, като отидахме в другото селце или градче, което е супер близко на пешеходно разстояние. То се казва Семиняк. Плажът там е супер красив, с малки заведения едно до друго, с музика, с жива музика на плажа и е перфектно място да отидете да изпиете чаша вино, да гледате залеза, да послушате хубава музика. Според мен е перфектен завършек на деня. Защото виждам, че говоря около 8 минути някъде. Предлагам, за да не става видеото много дълго, да го разделя на 4 части. Всъщност на 4 места, където ние сме отсядали, да мога да разкажа за всяко едно от тях по малко повече. И за да не дотяга видеото твърде дълго да става. Затова следващото видео ще бъде за обуд. Предполагам, че то ще бъде малко по-дълго, защото там правихме доста неща и всъщност имахме и по-дълго време, в което прекарахме. Така че ще се видим в следващото видео.